Благодаря за поканата да участвам в Мелба и за хубавото представяне. Днес ще ви разкажа за свои авторски издания, които винаги са ми давали много свобода в, както в материала, който включвам в тях, така и в графичния дизайн, избора на харти и цялостното оформление. Ще ви разкажа също така за колаборации с други артисти, фотографи и други дизайнери, които винаги пък са ми давали възможността за креативен диалог и решения, до които не бих стигнала сама. И също за работата с издателства, която също крие много предизвикателства и ми е била много интересна. Но преди да пристъпя към изданията, ще ви разкажа малко за откъде съм започнала. По образование съм илюстратор и като много други илюстратори започнах с интерес към литературата, създаване на единични изображения по литературни текстове и известно време също много експериментирах с техники като колаж, ситопечат, ризограф. Това са едни две такива изображения, които правих по време на бакалавъра си по илюстрация. Но в един момент започнах също да работя с по-биографични елементи, да създавам истории, свързани с моя живот или с неща, които наблюдавам в околната среда, в другите хора. И изобщо да работя в серии, като тази серия. Беше ми интересно да един вид да се откъсна като илюстратор от литературата. И Ади, може към следващото да пристъпим. И този проект вече той беше част от магистратурата ми, където съвсем исках да експериментирам с илюстрацията и да видя дали тя може да бъде още по-откъсната от сюжетността и от така фикционалното. В този проект магистратурата си я правих в Лондон и в този проект много пътувах в около устието на Темза и се опитвах да го обрисувам с илюстрации, с текстове от научни статии и изобщо да създам един по-експериментален разказ или наратив, свързан с това място, който, разбира се, е субективен, но и по някакъв начин документален. И от Темза се прехвърляме на Слънчев бряг, защото по време на магистратурата ми, 6 месеца преди да завърша, когато трябваше да направя своя дипломен проект, дойде пандемията и се прибрах в България. И в момента, в който се прибрах в България, исках да продължа да работя отново с документални теми, с наблюдателност, с описване на места, по-скоро отколкото с фикционални теми или пък с литература. Това ми беше интересен подход в илюстрацията все още. И тъй като също така много, винаги много съм следяла какво се случва по нашето Черноморие и като цяло крайбрежните зони са ми много, много интересни пространства заради това какво се случва в тях, особено в България. Строителство, типа строителство, който виждаме там, туризма. И това ми се струваше като една много така тема, която бих искала да и се посветя и да видя какво може да се случи, ако реша да работи върху нея. Това са снимки, които направих по време на първата вълна на COVID-пандемията в Слънчев бряг. Ценното тогава, в ходенето ми на това място тогава беше, че нямаше абсолютно никакви туристи, беше празно и приличаше на, както виждате, на изоставен увеселителен парк. И всъщност имах пълна свобода да рисувам, да обикалям. Много от хотелите бяха затворени. И идеята за изданието в следващия слайд дойде също много естествено. Реших да създам един пътеводител на това място, който стига от най-северната точка на първата линия на плажа до най-южната точка, като
В последните години, заради многото застрояване, няколко курорти са се съединили вече. Свети Влас, Елена и Слънчев бряг. И аз много исках да говоря и за това, че една непрекъсната линия, застроена с хотели, реших да използвам басейните като метафора за много неща, за това колко абсурдно е да има толкова много хотели точно на плажа, точно на първа линия. И те бяха нещо като повтарящия се елемент през цялата книга. Формата на книгата беше много ценен точно за този разказ, защото можех да включа и текст в този пътеводител. Текста, който превежда хората през басейните и през всички други елементи, които се появяват покрай тях, са текстове от брошури и от уебсайтове на хотели, които се намират на крайбрежната ивица. И те са доста смешни и много, много ярко контрастират с обещанията, които те дават, много ярко контрастират с действителността, която виждаме там. А ти дали може? Друго нещо, което ми беше много интересно да работя, т.е. беше ми интересно този разказ да бъде в формата на книгата и защото можех да разполагам рисунките си по много различни начини. Например, някои от тях могат да бъдат на цял разтвор, което създава едно усещане за потапяне в мястото. И ето тук виждаме още няколко снимки от книгата. Не помня дали казах това, но да, проследяваме. Основната линия в книгата са басейните. До всеки басейн е името на хотела, от който той, на където той се намира. И имах възможността да представя тази книга на изложба в Кооп, където елементи от книгата заживяха по различен начин. Рисунките на всички басейни бяха подредени в една линия, която можеше да се проследи от по стените на галерията, която следва хронологично, не хронологично, следва географското разположение на басейните. А пък текстовете от книгата бяха записани и можеха да се чуват в пространството. И нещо друго, свързано с тази книга и изобщо с интереса ми към печатните издания, освен книгите в най-класическия им смисъл, са ми много интересни и неща като пощенски картички. И тъй като този проект е много свързан с масовия туризъм, реших да създам един генератор за пощенски картички, като всички елементи в него са елементи, от които вече присъстват в книгата, като басейни, всякакви елементи от пространството, папагали, колони, палми и така нататък. И имената на хотелите също се генерират като са базирани на действителни имена на хотели. И тези картички можеха да се генерират и по време на изложбата, и на уебсайт, откъдето можеха да се поръчат. Работих по този каталог в колаборация с Никола Михов. И още от самото начало искахме формата на каталога да коментира темата и да добавя към темата, а не просто да бъде едно обикновено печатно издание. И Никола е основател на Соцмус, където има огромна колекция от печатни материали от социализма. И решихме да вдъхновихме се от брошури на Балкан Турист като основа за каталога. И решихме той да бъде няколко различни брошури, като всяка една от тях имаше различна тема, различни снимки в нея. И направихме нещо като факсимилета на тези брошури, но заменихме текстовете и снимките от изложбата с оригиналните текстове. И тук нещо интересно
свързано с правенето на по-нестандартни издания е, че печатниците много често обичат да правят нещата по-стандартно и в този случай имахме брошури с много различни сгъвки и беше много трудно да обясним на печатницата кое как трябва да бъде сгънато. След това трябваше да проследяваме много внимателно дали всичко е добре направено и като цяло това за мен беше един сблъсък с работата с печатница и контрола, който трябва да се осъществява, когато се прави нещо по-нестандартно. И нещо последно за този каталог. От него взехме елементи като тези розови стрелки, които след това участваха в самата изложба като знаци в пространството, което беше някакъв начин изданието да наистина да бъде свързано с изложбата. Това е едно друго издание, което правих в колаборация с друг художник. Оливие Тюлие. Оливие всъщност е колекционер на фотокниги и дипломат, който доскоро живя в България, но по време на, когато е живял в Париж, по време на своите ежедневни маршрути до работа, той снима в парижското метро детайли от печатните реклами. И когато се свърза с мен, той имаше една огромна колекция от снимки, които искаше да по някакъв начин да бъдат издадени под формата на издание. Това са две корици на това издание, което направихме, като едната е ситопечатана. И по-натам ще видим още няколко снимки от изданието. Идеята е, че тези детайли изглеждат много, когато снимаме нещо напечатано, този растер много често прилича на космически сцени, на снимки от НАСА. И всъщност искахме да покажем красотата на тези изображения, но още от началото имахме и един проблем, че неговите снимки бяха страшно много, може би над 1000. И понеже колкото и да са интересни и красиви, все пак разглеждайки едно издание с 1000 подобни снимки, би ни станало малко скучно. Затова трябваше да си измислим някаква система, по която да ограничим снимките, да ги разпределим на видове и да създадем някакъв наратив, колкото и да е абстрактен, с който да преведем зрителя през книгата. И нещо друго, което за нас беше важно, искахме зрителя, когато разглежда книгата, да не знае, че това са снимки от парижското метро и да го разбере чак накрая. И всъщност това виждате една оранжева вложка на една от снимките. Тя казва част от идеята на книгата още в началото, но чак накрая можем да прочетем цялостната идея. Как съм с времето? И ще ви разкажа също за две издания, които правих с издателства. За мен това е много, много ценен опит също, работата с голямо издателство или малко издателство. Тя е, може би, по-малко креативна спрямо другите издания, с които разказах. Но е много важно и аз много се радвам, че съм имала възможността да правя цялостно оформление на книги, защото много издателства по-скоро се фокусират върху кориците. Това издание това са три стихосбирки, които издадохме издадох Пеат Некогаш. Те са основно онлайн литературно списание, но от време на време, когато намерят някой текст, който много искат да бъде издаден на хартия, го намират начини да го направят. И искахме за това издание искахме да създадем нещо, което да бъде много трайно, да се усеща като много добре направено издание, да стои много добре в библиотеката, а не да бъде стихосбирка, която
лесно ще се измачка. И тук, тук имах отново ситуация с печатница, която е много смешна. Всъщност се свързахме с две печатници и едната от тях, първата, искаше да ни накара да отпечатаме стихосбирките на хромова хартия, на възможно най-евтината хартия. И през цялото време ни казваше, че издания с твърди корици, с книговеско платно, с футляри се правят само в чужбина. И ние трябваше много да настояваме пред тях, всъщност да им обясним. Впоследствие се отказахме изобщо да работим с тях. И намерихме друга печатница, която направи изданието чудесно. Между другото ги нося всички и после може да ги разгледате. И издателство Нике. Тази книга все още не е излязла, но ще излезе през юни. Реших да я покажа, защото много рядко наистина, според мен, се случва издателство да възложи цялостно оформление на роман. За мен е много приятно, когато си купя някоя книга, отвътре да цялата да е оформена от дизайнер, да има хубав шрифт, да има хубави малки детайли, съдържание, номера на страници и така нататък. И ми беше много приятно, че имах възможността да направя точно тази книга за това издателство и да я оформя цялата. И съвсем накратко за едно предстоящо издание. Миналата година започнах една резиденция в Swimmingpool, където трябваше да направим някакъв вид проучване в градска среда и аз реших да разкажа за овощните дървета в София и за връзката на хората с растителността, с запознанията им изобщо за този вид околна среда около нас. И тук виждате две малки книжки. Тази в дясно беше книжка, която съпровождаше една разходка, която организирах. Може да видим снимки на разходката. Тази разходка се случи в Младост и това е една карта на целия маршрут по всички дървета, през които минахме. Минахме през много дървета, разказвахме си, участниците на разходката също разказваха неща. И това беше в рамките на този проект, като книжката, която направих, беше единствено за участниците в разходката. И в тази книжка имаше тази карта, рецепта за сок от акация, защото точно тогава цъфтеше акацията. И някои текстове, които бях подбрала, свързани с темата. И още една част от този проект е една дегустация, която направих на ликьор, правен от градски плодове, пак всичко от София. И всъщност в момента работя над книжка, която ще завърша, която е с материали от този проект. Надявам се през август да е готова. И само последно да спомена, аз съм част от тираж, заедно с Мила Янева, Виктория Стайкова и Васил Владимиров. Създадохме тази инициатива, защото има много издания в малки тиражи, които се появяват последните години и те много бързо изчезват, няма къде да бъдат разглеждани. И ние всъщност идеята ни е да ги показваме и да организираме разговори, на които хората да разказват как ги правят, защо ги правят. Скоро предстои един такъв разговор. И също така имаме и уебсайт, който на следващия слайд може да видим. А това беше снимка от изложбата ни в КОП. Да, това е нашия сайт. Разгледайте го. И това е от мен.